Мамита, всички знаем, грижите се за цялото семейство, но не и за себе си. Нека да обсъдим някои от основните грешки, които правим без дори да го осъзнаваме. Първо, пропускаш закуската. Започваш да оправяш сутрин децата за градина, за ясла, за училище и не остава време да закусиш. Оттам става 11 часа, ти си вече много гладна и взимаш към първото нещо, което ти попадне пред очите. Второ, живееш само на кафе. Не хапваш абсолютно нищо на закуска, понякога и на обяд, директно минаваш към вечеря. Кафето има ободряващ ефект, но не е хранително, така че с него не трябва да се прекалява. Трето, дояждаш от храната на децата. Ето тук са останали още 2 хапки, хапваш си и така ден след ден калориите, които въобще не броим, се трупат. И четвърто, опитваш се да си перфектна. Съответно, махаш абсолютно всичко шоколадово, всичко тестено от хранителния си режим. И така до известно време. В първият момент, в който си по-емоционална или има някакъв стрес, който ти влияе, започваш да посягаш към тези така наречени забранени храни и съответно идва и вината. Истината е, че и ти имаш нужда от време за себе си. Време, за да можеш да си подготвиш закуската, време за междинно хранене, време, в което да включиш физическа активност в ежедневието си, време за теб. Децата ти ще са по-щастливи, ако ти си по-щастлива и пълноценна. Така че, дай си време.